О, виж тук имаме араби! Ти арабин. Тия са ще правят все четворки. Брат, виж им скиновете! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Днес, между другото, ще се опитам и да пусна стрим в стрим канала. Освен това, за всички, които не знаят, вече изтеглихме победителите от раздаването за 500 000, но има хора, които не са си изпълнили условията и за това ще трябва да теглим още някой друг победител. А най-яката новина е, че пускаме още едно раздаване, за което ще разберете сега. И така, време е за раздаване, нещо, което вие толкова много обичате. По случай пускането ми на книгата, заедно с партньорите ни Samsung България, Acer България, Верига магазини Зора и Puma България правим още едно голямо раздаване. Както може да видите, това са и наградите. Ще има 3 тениски на Puma, 2 мишки Acer Predator, 3 слушалки на Acer Predator и ваучери от Верига магазини Зора, един на стойност 100 лева и 2 на стойност 50 лева. За да се запишете, линк ще откриете долу в описанието, а реално условията са да последвате партньорите ни, като разбира се, колкото повече от задачите изпълните, толкова по-голям шанс ще има да спечелите. Като най-голям бонус точки ви носи притежанието на книгата. Наградите ще бъдат изтеглени на 31 май в полунощ. Като друг бонус, ако спечели човек, който не притежава книгата, той ще получи и безплатно копие на книгата. Отивайте да се записвате и успех на всички! И да! Линк ще откриете в описанието, отивайте и се записвайте, а сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане! Виж го това. Така, и днешната тема Камила, ще бъде... Камила. Камила за арабите! Така, с това ли ще я правим? А на крак, крути при крак. Висока ще направим голяма хубава камила. Ало, лето прилича на дърво. Брат, той цвят не ми харесва. Дай кафяво! Але. Служи кафяво и ще го взема от теб. Ето. Чот... Добре, давай нагоре по-светлото твоето. Давай това от земята, само е това крака и отдолу. Човек това, не е. Какво гледа? Това са и краката, бе! Да, да и на къде гледа? Насам. Моста... Как насам? Това там свършва! Какво свършва, бе? Това са и питата. Все едно. Мостър, насам, моля ти се. Ти не време нямаме. Тук, да, на там, натам гледа, това са и задните крака насам. Чакай, насам са и задните крака, ето насам. Обърка, бе, добре, защото ако правиш така сложно, излишно все едно. Давай, айде, вдигай! Така да са и краката. И нагоре вдигай с това. Тапа с това. Еми, това най-много прилича на... Само не ми казвай кожа. Не е кожа, знаеш, че не е. Да, знам. Добре, тук има лек тумбък. Тук е, вдигаме тумбак. И този крак. Мале, ти направи кожа на камилата. Мая, направихме много голяма. Много бързаш, аз съм бавен. Добре, давай, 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 давай. Поне главата е лесна. Да, я направи крива някак си. Как бе, не съм. Се тая. Крива е. Знаеш какво, можеш ти да направиш главата тук? Само че с... Искрено правим Камиля на глава. Се едно съм виждал Камила. Ето, ето. Давай, аз ще довършвам отдолу, защото знам, че ти бавно стоиш. Така, имаме 4 минути. Тук какво го направи това? Олеле. Олеле. Трябва да смениш пода, трябва да го направя нещо друго, не може така. Пясък, да... пясък. Служи пясък. Чакай сега. Стой първо, трябва да направя гърбицата. И да се учите на камилата, ще ги направя. Тук гърбицата ще променят света. Ужас. Защо ужас? Ужас, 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 ужасно става. Смени цвета на това! Стой. Ще стане, стой. Ще стане. Направих и прическа, бе, брат. Чакай, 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 чакай. Много дълго я направихме наистина, ама... Не, брат, тя не ми дават бутони да ползваме, защо с такива рестрикции имате, бе? Няма как да не ти дава, бутоните работят. Не, някакъв хубав, има намери хубав бутон, който иска да ползвам и не ми дават да го ползвам по един бутон. Е, иска да ползваме то шита. Да, хубавите неща не ги дават за жалост. Ама обяснение? Какво е обяснението? Еми, някаква система там. Просто чиндан е система, стара явно и...
Майко мила. Аз падам. Тук я направих като бременна костенурка. Така. Тук е първата гърбица. Ето така да речем. Олеле. Монстър е на мене, не ми харесва как се получава. Не знам на тебе дали ти харесва. Много е хубаво, прекрасно. Моля. Най-хубавата камилка. Гей остат. А, лад, добре! Реално изглежда добре при тебе. На брадичка като козая е готова. Да, моля. Това ще е брадясала такова. А те също си имат далека брадичка. Направих и ушенца отзад. Отгоре. Знаеш какво? Направи и седло тук, ако можеш. Не. Стой, аз ще го направя. Ето така със сиво. Аз вече го направих. Да бе, да, ти направи това другото, аз това да направя. Така, ето като вкарваме малко цвят. Да, като не е кожена. И... Ей, това не ми... Ей, брат, аз пипна нещо, то не ми дава. Ама даваш ми? Не ми дава това! Не, не можеш да не ми дадеш това. Няма, за жалост, играта е кофти направена с тия рестрикции, наистина. Чакай, трябва да го смъкна надолу. Чакай, че тука го направих като... Олеле. Добре. Може би още някакъв цвят от тези... Не, да съм. Виж и главата и ми кажи какво мислиш за нея. Да бе, да, главата ми харесва, главата ми харесва. Василий изглежда като лимолима. Не знам как да го нарека. Ето така слагам тези тук. Като екстри. Уш. Просто да изглежда нещо по-впечатляващо. Къде са другите камъни обаче? Мале, нямам време. Слагам някакви петънца. Готово, това е. Правих и шарка по главата. Абе, не знам, харесва ми до някаква степен. Па е, с моята глава е 100 пъти по-добра. Да, но съотношението на тялото като че ли е по-добро? Не, вярно, камилите не са... Лимомила. Това как? Устата ми харесва. А, не, чакай! Лицето ѝ е много добро! Това ще спечели! О! То се ебава. Искаш да ми кажеш, че то не мами. Вау! Това нещо. Ето я и нашата. Добре, твоята уста е като се едно ще бълва огън отпред. тази се изплезила. Виж, за сега сме топ 3. Това не е кешче, по-добро от нашето. Като кехче. Врата беше много къс. Нямахме място. Този го е написал. Еми ние доста време се чудихме как да тръгнем изобщо. Ча ми е... Айде, камила. Това пък как го четеш? Тук имаме репорт. А, правя ме споко. Гледам на репорт на всеки възможен... Мале, ако бяхме направили лама, ама не чай, то не беше лама всъщност това. И така, мила, те направиха повече лами. Чудовище! Унази, която мислиш, че ще спечели, между другото не прилича на камила, на лама. Да, затова се таковах. Ами и това тук също е някакво много малко. Кафето от Борсук дългия. Ха-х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 а-
сфинкс, не знам, смисъл. Не мога да кажа, че това е лама. А, Камила. Е сфинктер. И пирамидата е по-малка от нея, да. Мале, едната е починала. Виж каква е квадратна милата. Боже господи, като шторхел. А това какво е? Куала. Мечка. Куала. Да, куала. Такова, куала в четири крака.
Куаумила. Куаумила. И трети сме, аз ти казвам. Едното е лама, другото е добро. И е чит. Един да. Е измамил, другия е направил грешно нещо. Това реално, ако не е гърбицата и краката, не мога да кажа, че е Камила, защото лицето не прилича на нищо. Бич, точно на такова си много, прилича. Много само ми е чудно, как са успяли толкова бързо да определят материалите, с които да направят. Нека да ти обясня, те са теглят просто билдове, не са строили нищо. И така... Спонч... Всичко сме правили, okay. Обаче. Сега, нали знаеш, че ако не направим спонч, Боб ще загубим. Така, давай с дай, краката. Дай материалите, аз ги правя. Ами, с черно краката ще му ги почнем. Буфката. Нека познай, аз ще направя това, кажи го. Разстоянието трябва да има център, едно, две, три. Има ли типа, център, така? Типа е бати малкият център, остави. Добре, добре, давай, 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 да не го направим Ич. Много голям. Няма да го прати там. Добре, добре, давай, Ис... дигай. Дай ми краката. А, краката от те такова. Дай ми кожата му там. Не, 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 не. Добре, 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 добре. А... Не, не, викай, да бе, да, да бе, ду, да бе, ди. Е, краката са се такова прави. Чакам те да ги почнеш, а. Аз ще сменя Капяво. Пода, за да е различен. Ще направя крачолите. Нещо от океанското дъно, мога ли да взема за пот? Да, морска звезда. Не, едностон ще добавя. Не е много океанско, но... Абе, пясък, бе! Пак на пясък. Така, давай му панталона. Тук ай така разширяваме. И отзад да има... Малко дупи стегнато. И това го вдигаме три нагоре, за да сложим и колан по средата. Давай, ти му прави колана. Аз продължавам нагоре с горнището. Така, той сега има някаква бяла риза. Ето така. Оп, това го вдигам на три. Тук сега една вратовръзка му трябва. Ето така. Съсето такива две отстрани. И нагоре ни трябва жълто. Аз ръцете ги почвам. Добре, аз го вдигам, давай. Само бъди сигурен, че там трябва само ръцете. Така, тук сега ще му направя една огромна усмивка. До тук. Сега, моля се само да го оцеля. Така... Оу, ето така. Абе, това не е централно, what? Е. Моля? Ааа. Опа. До тука усмивката, значи. Така. Я цоцки, какво си му ги направил тука, бе? Чакай малко, че... Няма цици. Няма цици. Добре, махам ги. Еми, опитах се друго да направя. Ти си го направиш друго, така го направи. Тука две блокчета. Не също, тука едно блокче. Така. Нагоре, нагоре. Ясно. Съжалявам за ръцете, нагоре. Но няма как. Е, това малко крипи стана, обаче май та усмивка. Страшен Боб. Чакай, така или иначе играем страшни игри на SpongeBob? Ето, двата зъба идеално му паснаха. Май. О, ръката ми харесва много как е. Чакай. Двата зъба в устата или извън устата? Бързо кажи. В устата за мен е страшен. Моля ти за помощ с очите. Моля ти за помощ с очите, защото времето свършва. Как? Така, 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 така. Трябва му почеш очите нагоре. Оба. Е, как се правят, откъде почват? И някъде! А, някъде от около усмивката почва. Ето, до тука ще го вдигна. Че запълването е доста. Може ми си да... Очите. Знаеш какво, ако има време, дай да му направим един нож в ръката. Наистина ще го направим убиец. Виж му очите. Стой. Добре, дай ми от другото такова. Например, един нож в ръката, бързо! Как е? А, е така. Да. Например, един нож в ръката. Чакай, нос му, прапоро. Той нос ли има? Бонч Боб има нос. По-малък, по-малък! Абе, не му е малък, но събе като пинок, ето така, ето така, ето така! Е така му е. Добре, много давай, айде. Еми, кога направя?
Той е дълъг, давай напрямо един нож! Напрямо един нож! Чакай, свали му едно висно ниво, само да му го смаля. Добре, беше го смаля, напрямо един нож бързо! Няма време. Не напрямо ти нож, аз си го правя. Ти. Какво искаш от мене само? Нож да му направя. Къде му направя нож? Нали ще го правим за уш? Няма да стане за уш, нямаме време да го правим за уш. Ето имаме време. Така. И... готово. Чакай бе, направих му нож от другата страна. Аз му направих! Ама аз му направих! Няма, направих му друго аз. Не го оставя ли това? Не, махни го това, какво е? Не знам, томахавка. Томахавка. Това е най-грозния нож, който съм виждал и викаш, ще мога да го махна. Добре, махам го тогава. Направи му кръв да му тече от устата, ако не е друго. Е, няма къд, откъде и как да му е направя, не знам е, как. Е така, кръв. Абе, не, човек, не. Не бе! Не барай! Ти го правиш сам. Това по-скоро има проблеми с зъбите. Ето, аз ти казах, всички ще направят SpongeBob. Добре, той прилича на... дядо. Добре, той е направил SpongeBob, само че... Никой не е направил че... нос, всички са тапанари, браво. Как? Е, съжалявам, а такъв SpongeBob да направиш за 6 минути. О! Не мисля, че 6 мадък. Този даже има и коса! А не този учител. Чорапите му къртят. Робокоп! Боб. Робокоп Боб. Топа е без ръце. То бил охлюва ли? А не, това е гъба просто. Брат му, който още не е еволюирал. Какво е това? Той е малкия. Плутона! Ай, къщата! Когато къщата му е по-малка от него. Чакай, той реално гледа... Ай, показва среден пръст! Репорт! Той е нямал време да го направи, ама гащите са топки. Ебах ти гащите! Ето го и нашия злодей! Леле, много ми харесва всичко, което направи. Ай, тия рабите пак са тука! Ми да. Това е жаба? Трети! Разбира се, че този спечели някакси. Казвай, спечелиш ти. Читър са шитерите, нищо не си направил специално. Буквално е нацвъкал гъби навсякъде и е сложил 2-3 очи с страшащи зъби. Моля! И така, за жалост не успяхме да спечелим първо място, но мисля, че и двете постройки бяха добри. Особено SpongeBob стана наистина доста добре за Камилата. Имах съвсем други представи, но пак се получи. Ако ви е харесало и искате още Minecraft Build Battle, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!